0. Здравейте хора, аз съм Меч47 и днес сменям Войт. Третата част. Бех го убил, ето го ги айтемите. Защото бъдат моите феномените тече. Така, сигурно се чудите защо съм мъртъв. Това е защото направихме още едно част, обаче и Кал ме уби, защото падна фал и не беше честно. И ще го правим от начало. И не го качваме, защото не защото там умрех, защото майка ми, така да кажем, ми провали трипа. Идвай. Идвай. Ето тук са е. Тук са. А, да бе. Да бе. Да бе. Добре, айде, аз си ги сменям. Ето ги. Ето ме. Аз съм отвънка. И тук нямаш право да си слагаш даймоновроните. Ето ги тук. Добре, имам. Пак са същите. Всичко само броните са Iron. Ясно? Ето го ме. Добре. Честно казано се радвам, че майка ми провали клипа, защото умрях. Хе-хе-хе. Сега ще да ти го върна. Хе-хе-хе. Дай ми още Iron Bro. Аз нямам Iron Bro в мен друга. Човек, аз нямам такова. Аз нямам Iron Bro. Ти криеш ли се въобще? Да. Ще чакай си. Пак ще се скрия, нали? Не ме чакай. Не те чакаме без това. И каза не те чакам, нали? Аз не те чакам. Какво ще имам в това? Ай, къде са? Будърлищите. Ето са да те... Да те спечеля. Познах ли какво ще и да кажеш? Добър късо. Спечелим преди да те убия, обаче. Това е най-лошия на света. Никой не разбира. Ти къде си? Войт. Точно тук умрях. Но как ми все още се нарва. Вие сигурно се наривите, че не ме виждате как късно умрях. И той сега в момента ме цели и чакай си оправя там. Да, къде си? Убивай. Видя ли ме? Да. И аз теб. Аха, твоя лък не стига, И дори я стигна малко. Стигна, обаче ти си мърдна. О, да! О, оцелихте? Не. Да, без чойтър. Нали, пътя ме уби и ще си чойтър. Лъж. И паднах в лава. Лъж. Паднах в лава, не беше честно. Да, падна, ма. Ако не бех аз, нямаше да паднеш. Алехат. Бързо, чупи това. Ела ми, бебе. Ела ми. Ей, цунами. Ай. Да опадна. Май да. Май да. Жалко за теб, ама сме февруари. Не сме май, дай те уби. Не благодаря. О, краво, как е? Може ли аз да дойда там горе? Краво, моля те, спаси ме. О, не ме уби. Ха-ха-ха. Ти сте кравите спал. Не ста. Нали не идваш? Не. Не съм сигурен в тази твоя теория. Къде си, на земята ли си? Да. Ти се качи, нали? Не. Да, бе. Познавам те добре. Аз не чак толкова. Това си отговора. Исусе, няма да ме убиеш, Господ Бог. Господ Бог не се убива. Къде си, бе, къде си? Имам добра новина за теб, лоша за мен, че не ти я кажеш. И тя е? Че не ти я кажа. Защо няма ми казваш? Нали бяхме приятели? А от кога не станахме PvP съперници? Приятели? PvP-то. Тим. Искаш ли тим? Срещу крави.
Срещу кравите. Не, ще ги бием. Няма ги бием. Аз Това е невъзможно да ги бием. Кравите ще са... ги победа без теб. Кравите са прекалено сложни. Кравите са прекалено сложни. И аз не знам къде ще ти, ама. Само ми кажи дали си крепи. Да. Ей, зомби. Зомбито май те гони. Зомбите гони, познах ли? Това защо не мога да убивам край? Защото те са по-добри от тебе. Това нещо се бъде. Къде си, батко? За мен не бъде. То ще мре. Защото е зомби. Виждам, че нямам танго. Много ме убива. Това ще бъде зомби. Значи аз ще убия ти мен и се обърках. Така ли? Значи, ако ме убиеш, докато аз убивам зомби, ще те убия. Да, лодиката ме ръчи. Логично, защото... О, Клипър! Клипър, как е, приятел? Ти виждаш крипър. Да, аз виждам Аз Клип. се наблизо. Върху дърво ли е твоя Клипър, където е? Не. Значи не е. Не, аз, когато ти каза, крипър, аз по същото време видях крипър. Ей, чойтър. Къде си, бе? Ай, сте хлебецо. Не продължавам миналото, съм сега не го продължих, обаче няма че защото не умрях. Не, защото не ми пролиха, че... Да, не защото умрях. Да, бе. Умрях, Не може беше да честно. губиш. Ти не можеш да губиш просто. Ти не можеш Беше просто да честно. губиш. Не беше честно. Ти не можеш да губиш. Не Е, беше как ме подбира, бе? Ей! Апа. Да не слуха хората. Може би. Не проверявай там. Не си там. Да, точно, затова не проверявай там. Защо да не проверя? Добре, че съм. Тайна. Нищо не съм. Кой е чуйтър, бе? Виждаш ли? Това обяснява ли въпроса ти? Виждаш ли? Клекнал си. Виждаш ли? Да. Ей, Самуеле Коста. Ой, ти чотъра си. Ей. Само ми кажи дали си върху дърво или върху нещо. Не съм върху нищо. Това ще ти кажа. Чотър. Да, бе. А когато искаш, ще гледай моя клип да видиш. После ще я кажа, къде се скъм. Най-добре, ще те намеря. Къде ще? Мисля, че знам къде си. Там съм, да. Не знам си този път. Вие с теб. Същото място, където... 5 се случи един инцидент. Значи извън клипа, играхме този и той там ме уби, защото бях клепнал на много често. Бях клепнал и той го уби. Да, бе. Чакай, те убива. Оправдание. Ще те убия. Да, бе, оправдание. И оправдание, я не се оправдавай. О, щом си почти умрял. Благодаря. Боже мой.
Аз ти малък. Но доле си там, какво си мислиш? Не, честно. Добре, това ще ме всичко тази гейм, се ми е хареса.